Здравейте! Отново е Гинко, един обикновен човек и днес реално искаме да покажем нещо малко по-интересно, нещо малко по-дълго и нещо малко по-информативно. Направил съм цяла презентация, която е около 5 минути и 30 и нека да я разгледаме днес. Бум! Знаеш ли, че всъщност имаш крадец в твоя бизнес? И не говоря за пешо касиера, а за това реално твоя бавен вебсайт и как той ти губи клиенти всеки ден. Тук може да погледнем, че математиката на забяването, какво означава това? За всяка една секунда, в който сайтът ти зарежда, ти губиш 20% от клиентите ти, което означава, че за 2 секунди ние вече губим 4 от нашите 10 човека. Таймерът на търпението изтича само за 3 секунди. Реално, ако клиента не види нещо в първите 3 секунди, така е в първите 1-2 секунди, той вече започва да се замисля дали изобщо да се опита или просто да отиде при вашата конкуренция. Нещо, което много хора си мислят е, добре, то моят сайт си зарежда супер бързо, когато си вкъщи или си в офиса, зареждаш на Wi-Fi, всичко е точно, само че реално повечето хора отварят вашите сайтове на тяхните телефони, което може да е 3G връзка, 4G връзка, а това със сигурност има огромна разлика. Реално, защо ги губиш и какви са трите виновници, които най-често докарат така, че ти да нямаш пари. Най-лесното нещо, което можеш да го намериш това е като отидеш в Google PageSpeed и там реално може да проверим какво се случва. Ето ги самите виновници. Първия виновник и този, който често казано има най-голям ефект, е това дали използваш старите формати JPG и PNG. Да, всички си ги обичаме, само че вече не е това, което света не е това, което беше. WebP в момента е новия стандарт и реално на нашия сайт, когато сменихме снимките от JPG на WebP, получихме 97% намаление в самия размер, което е смазваща разлика. Втория виновник повечето пъти е така нареченото дигитално задръсване. Това е когато вашия сайт има твърде много неща, които трябва да заради преди клиента да получи нещо. Кои преди той изобщо да може да види нещо. Това е най-голямата оптимизация. След това имаме един доста чест виновник, който прекалено хора продължават да ползват, а това е капанът на WordPress. Нали, всички неща, които са направени в WordPress, вие решавате да си доверите бизнеса и, как да кажа, и бъдещето на онлайн нещата ви на един билюк плагини, които някой е написал и ти просто се надяваш, че този човек няма да щупи нещо в тях и ти разчиташ на тях. Реално, всяка една кръпка, която добавите, всеки един плагин, нали, страница става по-тежка, сайт става по-бавен и системата е по-уязвима за хакери. Реално, смяна на парадигмата, вече да се отървем от старата раница, стига с този WordPress и да видим какво правят ракетите. Защо ракети? Ами защото нашите сайтове са наистина доста по-бързи и вие имате целия контрол върху тях. Той си остава ваш, нали, каквото и да се случи с WordPress, вас не ви интересува, няма шанс нещо да се щупи. И естествено, бързината е осезаема. Това, което доста хора чуваме е, че, нали, добре, човек, ние наистина не мисля, че може да си позволим това, но аз мисля, че повече случаи наистина не може да си позволите да не се случи това, защото ако вие не съществувате онлайн, ако съществувате онлайн и вашия сайт реално не зарежда бързо, вие губите нон-стоп. Затова, че помислете това като един вид инвестиция. Реално, ако един клиент средно на година ви носи 1000 лева, на вас наистина ви трябват само 2 клиента, за да избиете този вебсайт. Идеята каква е? Че в първия месец повечето пъти стартираме, в смисъл тогава е момента, в който се опитваме да излезем 0 на 0. Вие сте направили една инвестиция и сега ние трябва да я върнем, като започваме да работим с вашите клиенти. Реално идеята е, че тази система се само изплаща, а оттам нататък машината за печатане на пари работи без ограничение. Колкото повече хора може да вкарате във вашия вебсайт, толкова повече печалба може да направите. Ако искате да разберете как да хванем невидимия крадец още днес, реално може да ми пишете и да си запазите един час, в който ще направим вашия дигитален одит и ще минем през всички неща, които най-вероятно в момента ви губят клиенти
и как реално тези неща могат да бъдат променени, за да може да спрем да губим клиенти по тези, как да кажа, лесни и решими неща. Ние не продаваме уебсайтове, ние реално наистина изграждаме активи, които вие да си държите и те да работят за вас. Това си е собствена земя, на собствен хостинг и всичко вие си държите и името, и сайта и естествено прибирате печалбата както трябва. Ако ви звучи интересно или искате да разберете малко повече, а най-вероятно искате да видите как реално изглежда един дигитален одит за вашата фирма, просто ми пратете съобщение, може да отидете на нашия вебсайт ginkogurdev.com или да ми пишете на имейла, във Facebook, в LinkedIn или където друга да искате. Аз бях един обикновен човек и се надявам да се видим много скоро.